трети резултат. Номер 107 за временния втори в шампионата. Времето му обаче е 1:03.75 в предходна обиколка. 1:04.17 оставането на Сидоровчев. Да ви припомня с номер 151 кара Ford Fiesta на F4 Racing, която стана той също се докара до третото място в планинския шампионат в клас X3. Сега Парижко в бързия бокс. Дами и господа, да ви припомня, че това състезание се провежда с подкрепата на Комнет, София Франс Ауто, Аеробион, Бардал и разбира се Металс, едни от спомоществователите на това състезание. Комнет и София Франс Ауто, традиционни партньори на Вромос Рейсинг в организацията на писта Бургас. А след това сте момичетата на и така продължава първата тренировка. Да ви припомня най-доброто време в група Супер 1:03.89 на Ермен Кървников вече е с цели 3 секунди подобрено от Григорчев. Но неговият автомобил в група Е. Знаете, автомобилите по-малко изисква максимално тегло Е3 е неговия клас. На практика те също правят това с 3 автомобила в Е3 в това състезание и само в А7 няма да успеят да направят това, защото са два автомобилите, освен Петър Бакалов и този на пилота на Апол в Благоевград, травята на Петър Пандариев, номер 127 в този клас. Следвана от Опел Корсата на Валя Тодоров, и автомобила на Вромо Жотес управляван именно по тази причина от Валя Тодоров. Мисля, че това му е първо състезание с този автомобил.